Тази вечершния епизод. Сега обаче ще отидем до остров Бали. Да, Масето, разбира се, ще ни заведе. Имала е много интересна среща с един възрастен човек от Убуд на 77 години, който живее в традиционен балийски дом, в който има и личен храм. Много е впечатлена от разговора с него. Говорили си за ценностите балийските, морала, традициите, мъдростта на балийците, съответно разликата в техния бит. Ще видим в това видео, което предстои. Господин Арка е възрастен художник от Убуд, популярен в селото като един от най-талантливите местни артисти с изключително добро сърце. Възрастният балинезиец отваря вратите на дома си за нас, който обаче в истинския смисъл на думата де-факто няма нито врати, нито стени. Господин Арка, благодаря, че ни посрещате в семейната си къща. Тук държите и много от картините си. Да, аз съм художник. Картините ми са тук, но много от тях са изложени и в Хавай, Канада, Япония, Холандия, където правях изложби често. Значи сте доста известен. Не обичам да казвам това за себе си. Хората могат да го кажат за мен. Но аз все още се уча от живота. Учението продължава до самия край. Никой не може да каже, че е най-добрия в нещо. Ако околните го кажат хубаво, но не и ти самият за себе си. Кога започна да рисуваш? От съвсем малък. Рисувах по земята. Един ден при мен дойде един човек, холандец, който ми каза, че вижда потенциал в картините ми. Вземе под крилото си и ми предостави всички материали за рисуване, каквито не бях и виждал. Така Арка започва професионалния си път като художник под ръководството на своя първи учител. Именно холандецът е човека, който помага изкуството на младия тогава творец да излезе извън границите на Бали. Така всъщност започнах да печеля пари и благодарение на това да градя всичко, което виждаш около себе си. Защото да можеш просто да изхранваш семейството си не е достатъчно. Трябва и да оставиш нещо след себе си. А кой е това? Това е един от внуците ми. Здрасти! Ти как се казваш? Аби. Okay. Името му е Абит, но му казваме Аби. Господин Арка разказва още, че хората на остров Бали никога не продават земята и къщата си. Тя се предава от поколение на поколение и се пази като реликва, която трябва да остане завинаги в семейството. Това е твоят семейен дом, но ми спомена, че посрещаш гости в постройката отзад. Да, така е. Направих малка къща за гости в задния двор. Хората много я харесват. За мен контакта с тях е много ценен, защото се уча ежедневно. Те винаги казват добри неща и оставят хубави отзиви за престоя си, което за мен е голяма радост. Не ми трябва друга промоция. Ще ни покажеш ли обаче как изглежда твоя дом? Храма, различните стаи, постройки. Да направим една разходка наоколо. Разбира се. Това тук е семейният ни храм на остров Бали и специално в Убуд. Всяко семейство има храм в дома си като този. Тук вярваме, че отиват душите на нашите предци. След като член от семейството почине, ние го кремираме. Прахът му винаги се разпръсква над океана, но душата му отива в храма на семейството. Тук аз комуникирам с предците си и им се моля да ме поддържат позитивен и добър човек. Всеки ден правя дарове тук за боговете и за предците ми. Всъщност ги прави жена ми. Това е джапер. Правим го от листо, от кокосов орех и цветя. Има и друг тип дарове. От храната, която готвим всеки ден, даваме и на боговете. Защото това, което ям всеки ден, ме прави здрав. Дава ми сила и позитивни мисли, които водят до позитивни и добри дела. Семейният храм на господин Арка е покрит с много златни елементи. Те всъщност са вложението, което той прави с всички пари, които печели през живота си. Храмът е изграден на най-високата част от двора. До сега ще ти покажа останалата част от къщата.
Това е спалнята. Когато се женим, булката преспива тук предишната вечер. Самата брачна церемония се извършва на тези стълби. Гостите от цялото село стоят наоколо, а в тази постройка, нарича се Баледанин, се правят даровете за боговете и гостите. Ти и жена ти тук ли се оженихте? Да, и аз съм бил младоженец тук. А кога беше сватбата ви? През 1980-та. А обичаш ли още както преди? Много, по същият начин. Съпругата на господин Арка срещаме в кухнята. Какво е това? Дарове за боговете. Ще ни покажете ли как ги правите? Да, но елате навън, отпред. Ето, има различни плодове, които преди малко взех от пазара. Аз правя паничките сама от листа и след малко ще ги занеса на оризовото поле, където имаме церемония след обед. Арка ни показва още и всекидневната, където е поставил портрети на родителите си, рисувани от него самия. Стаята няма стени, както повечето в къщата. Тук художникът посреща важните си гости, с които обикновено обсъждат подготовката за церемониите, които са по-значими. В постройката вътре пък е спалнята на семейството. Всъщност повечето стаи в дома де-факто нямат стени. Да, само спалните имат. И кухнята, защото нея я построихме наскоро. Ти се радваш на дълъг живот. Какво правиш, за да се почувстваш по-добре тогава, когато си срещал препятствия по пътя си? Обикновено просто медитация, по време на която се моля на Бог да ми помогне, да ми даде сила и вярвам, че ще го направи. После нещата започват да се оправят едно по едно. Ще видиш, ако опиташ. Молиш ли се всеки ден на Бог? Да, всеки ден. Ако не съм добре и не мога да отида до храма в двора, се моля от леглото си. Контактът с Бог е най-важното. А това прави ли те по-щастлив? Защо ежедневната молитва е толкова важна за теб? Защото вярвам на Бог и на моите предци, които бдят над мен. Ако не бяха те, аз нямаше да съществувам. Без мен и синът ми нямаше да го има, нито внука. Затова благодаря всеки ден в семейния храм, че ни има. Не е нужно да виждаш тяло, за да усещаш връзката с предците си и Бог. Достатъчно е да затвориш очи и да си спомниш. Ще усетиш, че са до теб.